След преследване задържаха тунизиец, влязал незаконно в България. Мъжът е издирван от френските служби. Има ли връзка с нападенията в Ница? И отново атака във Франция. Стреляха по свещеник. И още в посвета и у нас. Здравният министър поиска оставката на директора на 4-та градска болница след репортаж на посвети у нас. Пациент чака с часове в линейка пред болницата да бъде приет. По принцип може да имаш дефицит на легла, може да имаш дефицит и на кадри. А най-важното е, че има дефицит на система. 33-годишен мъж почина. Не дочака линейка. Дни преди президентските избори в Съединените щати от специалните ни пратеници. Кой води в ключовите щати? Почина сър Шон Конъри, една от емблемите на световното кино. Най-големите замърсители с фини прахови частици на въздуха в София са ясни. Какви са решенията? Анализ в след новините. Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. След репортаж на посвета и у нас, здравният министър поиска оставката на шефа на 4-та градска болница в София. Снощи ви показахме как линейка с пациент с коронавирус чака 2 часа пред болницата, за да бъде приет. Младият лекар от спешна помощ не се отказва да настоява и успява да настани пациента там. Репортажът предизвика бурна реакция в социалните мрежи и прозвуча като предупреждение за състоянието на системата. И още един показателен случай. 33-годишен мъж с коронавирус на домашно лечение е починал снощи в София вкъщи, докато чака линейка с часове. Тук спешна помощ не успя да помогне на време. Защо се стигна до смъртта на пациент? И ще има ли оставка след другия скандален случай, който ви показахме снощи? Милена Кирова следи темата. Здравей! Добър вечер. След като снощи ви показахме напрежението, което се появява в здравната система с увеличаването на случаите на коронавирус, днес здравният министър поиска оставката на шефа на 4-та градска болница. От своя страна столичният кмет Йорданка Фандъкова заяви, че е поискала обяснения на директора на болницата, както и настоява за проверка от страна на медицински надзор, като Фандъкова е категорична, че лечебните заведения не бива да отказват прием на пациенти, особено когато за това е настоял лекар. Нещо повече, не трябва да се изискват и документи на хартия, казва още Фандъкова, защото лечебните заведения имат достъп до електронни варианти. По другия скандален случай с 33-годишния мъж, който така и не дочака линейка в дома си, също се извършва проверка. Работа на предела, това правят всеки ден спешните медици в София. Доказателство са и числата. Само вчера за едно 12-часово дежурство са постъпили 418 сигнала, като половината от тях са били за адреси на пациенти с коронавирус. При налични едва 18 екипа и линейки в столичната спешна помощ, на практика това означава, че една линейка за един час трябва да посети 4 адреса, което е практически невъзможно дори само за придвижването от точка А до точка Б, особено ако се преминава през центъра на София. По този начин случаите, които чакат все още в домовете си, се натрупват и така в края на това 12-часово дежурство те достигат вече 100. И още един щрих, всеки път, когато една линейка превозва пациент с коронавирус, то тя трябва да се връща тук в спешна помощ, за да се дезинфекцира поне за един час. За работата на предела, вижте още. Снощи в посвета и у нас ви показахме потресаващата история за пациент, който чака повече от 2 часа в линейка на спешна помощ, за да бъде приет в болница. По принцип може да имаш дефицит на легла, може да имаш дефицит и на кадри, а най-важното е, че има дефицит на система. След разговор първо с дежурния лекар и после с директора на болницата по телефона, на пациента е отказана хоспитализация заради липсващи документи и недостатъчна симптоматика. След настояването на младия лекар от спешна помощ, дежурният в болницата променя решението си. Аз на своя глава решавам да вземем болния тука. 40 и колко години работя, не съм съгласна да върна болен.
Добре, бих ви стиснал ръката, но ми е мръсно. Аз съм пироговска докторка. Добре. И скоро работя в тая болница. Айде, сега ще си напиша фиша и ще свалиме пациента. В крайна сметка ще те приемат. Айде, бе. А добре, де, що си тук в България? Днеска е последният ми работен ден. От другия месец съм на работа в Щутгарт. Днес във Фейсбук здравният министър признава, че няколко пъти е изгледал репортажа ни. Настоява столичният кмет Йорданка Фандъкова да поиска оставката на директора на четвърта градска. Професор Ангелов заявява, че за организацията е отговорен менеджерът на лечебното заведение. А за отказващите да открият легла, той вкарва законов текст в парламента, на чието основание такива болници няма да работят със здравната каса. Министърът отново напомня, че тест за коронавирусна инфекция не може да е условие за хоспитализация. По думите на професор Ангелов, все още има менеджери, които упорито отказват да откриват легла, за да пазят чисти болници. Здравният министър е категоричен, че това няма да стане. Кметът на София Йорданка Фандъкова заяви, че е поискала обяснение от директора на болницата доктор Аркадий Иванов и настоява агенция Медицински одит да извърши проверка. Излъченият по националната телевизия репортаж показва проблем, който системата трябва да реши, заявява Фандъкова. Часове след този случай, екипите на спешна помощ не успяха да помогнат на друг пациент. Малко след 18:30 с нощи получават сигнал за 33-годишен мъж с потвърден коронавирус, който е на домашно лечение. Пациентът е с влошено общо състояние. В този момент няма свободни екипи. Първият възможен пристигнал на място след повече от 3 часа и половина. Малко преди 22:30 дежурният лекар само констатира смъртта на 33-годишния мъж. Колегите ми коментират, че сме в условия на война. Те полагат огромни усилия, дават всичко от себе си. В времето, в което трябва да почиват, те идват и работят. Цялата служба прави всичко възможно и дава всичко от себе си. Възможностите и капацитетът е толкова. Здравното министерство проверява случая, а спешните медици са на прага на изтощението, изнемогват да откликнат на стотиците сигнали, някои от които и фалшиви. И призоваха за пореден път за повече отговорност и дисциплина в обществото. Казват, че колективната безотговорност ще я платим индивидуално, а най-страшно за тях е, когато има загубен човешки живот. Те страдат мълчаливо, а в очите им се чете, имам усещането цялата болка на земята. Не го причинявайте на лекарите. Те изнемогват и издъхват. Те също имат деца, те също имат семейства, те също имат родители. И това не трябва да се случва повече. Просто спрете с тази безотговорност. Спешните лекари напомнят, че ако не станем по-дисциплинирани, е въпрос на време здравната система да колабира. А как протича дежурството на един екип тук от спешна помощ и с какви предизвикателства се изправя? Нашите зрители ще могат да гледат разтърсващи свидетелски разкази утре в денят започва с Георги Любенов. Милена, и още един скандален сигнал, който получихме в нашата редакция за бум на заразени с коронавирус в хоспис към частна болница в София. Да, точно така. Оказва се, че там има 40 от пациентите и 28 от персонала на хосписа са заразени с коронавирус, като от хосписа са започнали да звънят на близките на пациентите и да ги приканят да си ги приберат. Именно за това сигнализираха наши зрители, като днес от хосписа обясниха за посвета и у нас, че няма да изгонят абсолютно никой от лечебното заведение, но са се обадили на хората, които не са заразени с коронавирус, на техните близки, както и на тези, които са заразени, но нямат никакви симптоми, само да им препоръчат да си ги приберат в домовете. Повече вижте в репортажа. Павлина Павлова е със свой приятел вчера, когато телефонът му звъни. Обаждат се от хосписа, в който е настанил роднина преди 9 дни с отрицателен PCR тест. Това, което чува, предизвиква шок. И тъй като цялото заведение е пламнало, той трябва да вземе този свой близък в неделя най-късно. Носителите на коронавирус, но без симптоми, нямат място в болниците, казва ни шефът на частното лечебно заведение. Нашето задължение е да информираме близките, че в болницата има инфектирани пациенти и инфектиран персонал, с което не изненадваме никой, и предупреждаваме, че полезното за случая е да бъдат карантинирани в домашни условия.
Настанените в хосписа обаче имат нужда от специализирани грижи. Всичките хора, които са у дома, те веднага автоматично стават контактни. Те биха го взели, макар че би струвало много пари, за да наемат няколко човека да се грижат, за да се сменят, но никой не иска да се грижи за положителен COVID човек. Нито един пациент не е качен на линейка и закаран пред дома му, нито пък е оставен на носилка пред лечебното заведение. Когато близките отказват, ние сме си изпълнили задължението за информация, пациента остава при нас и ние го гледаме с силите и средствата, които имаме. Изпаднали в безизходица, Павлина и приятелят и вчера започнали да звънят. Първо в Здравното министерство, РЗИ, отново в Министерството, после в Министерския съвет, а след това и на щаба. Такъв телефон им дали. И така няколко часа наред. Там, където все пак вдигнали, не предложили решение на проблема. Важно е все пак ние да знаеме като граждани на тази държава. Ние всъщност при такива сложни ситуации да се обръщаме към държавните институции или направо да се обръщаме към БНТ. Предложението на хосписа, отправено към семействата на хората там, не е разпоредено, нито е съгласувано с столичното РЗИ и обясниха оттам за БНТ. Ще бъде извършена проверка. Колеги и приятели, на 49-годишната учителка от Севлиево, която почина от COVID-19, се обединиха в подкрепа на семейството й. Събират се средства, с които да бъдат покрити разходите за погребението на дългогодишната преподавателка по английски език. Кампания за подкрепа на семейството й започна и в социалните мрежи. 49-годишната Илин Байрактарова беше погребана в четвъртък. Сега обаче колегите от гимназията в Севлиево събират средства, с които да покрият разходите, които са непосилни за семейството й. Тъй като има специални изисквания при тези случаи, смъртни случаи, и в момента тече такава кампания. 1500 лева е сумата, която е нужно да заплатим на травмната агенция. Това е минимума, който трябва да съберем. Дъщерята на Елин Байрактарова и съпругът и все още са под карантина. Момичето е ученичка в 7-ми клас. С нея ще работи училищен психолог. Новината беше шокираща за всеки един, защото е трудно, когато изгубиш някой колега просто така изведнъж. В кампанията за набиране на средства се включват и много хора от цялата страна, които искат да помогнат на семейството. И днес рекордно високи стойности на заразени с COVID в страната – 2891 при направени 12634 теста. Така процентът положителни проби от изследваните е 22,9. От тази нощ влиза в сила вечерния час за кафенета, ресторанти и питейни заведения в София. От утре те ще могат да работят само до 23 часа и 30 минути. Забраната е валидна до 12 ноември. А каква е ситуацията в останалата част на Европа? Гърция затваря повечето барове и ресторанти от 3 ноември. Мярката се отнася за гъсто населените райони и ще е в сила един месец. Вечерният час вече ще действа за цялата страна. За сега училищата в Гърция остават отворени. Няма да затварят фирмите, извършващи услуги, както и търговията на дребно. Великобритания е на прага на втора пълна блокада. Очаква се премиерът Борис Джонсон да обяви нови ограничения, сред които и карантина с продължителност един месец. За затягане на мерките се готви и Австрия. От понеделник в Германия е в 4-седмична карантина. Словакия започва да тества цялото си население. Драстичен скок на заболелите днес отчитат в Унгария и Полша. Другите теми от деня. След екшен преследване, полицията в Добрич арестува тунизийски гражданин, издирван от Франция за тежко престъпление. Той е преминал незаконно границата при пункт Кардам и е бил подгонен. Все още няма данни да е свързан с нападенията във Франция от последните дни, но службите го проверяват за връзки с терористични организации. На граничния контролно-пропускателен пункт Кардам, при влизането си от Румъния, чужденецът не е спрял за проверка и е счупил бариерата. След гонка с полицията и зрелищна катастрофа на едно от най-оживените кръстовища в Добрич, той е арестуван. Очаква се европейската заповед за задържането му от френските власти, която трябва да изясни за какво престъпление се издирва. На този етап по делото има данни, че се издирва за тежко престъпление. Международно издирване е предприето от страна на Франция.
Както и, но казвам само данни, но не още доказателства, че международния паспорт, с който разполага, или паспорта на тунизийски гражданин, не е истински документ. Проверява се още дали регистрационните табели на автомобила, с който тунизиецът е влязъл на територията на България, са подменени. Съмненията, че задържаният е свързан с атентата в Ница, за сега се отхвърлят. Няма такива данни. Във връзка сме с органите на ДАНС. Не се потвърждава такава информация към момента. Прокуратурата му е повдигнала обвинение за незаконно влизане на наша територия и хулиганство. Ще му бъде поискана постоянна мярка за държане под стража. И ново нападение във Франция. Православен свещеник е прострелян в Лион. Състоянието му е тежко. Извършителят е успял да избяга и все още се издирва. Нападението е станало пред гръцката църква. Свещеникът бил прострелян два пъти, докато заключвал храма. Има и трети задържан за нападението в Ница. Все още не е ясна ролята му в атаката. Според полицейски източници, задържаният е 33-годишен и е бил в дома на арестувания вчера мъж. При вчерашната полицейска операция в Ница беше задържан 35-годишен мъж, за когото се смята, че малко преди атаката е бил в контакт с нападателя, 21-годишен тунизиец. Ситуацията в Турция и Гърция след мощното земетресение в региона, спасителите търсят оцелели. Акции по разчистване на отломки има и на гръцки остров Самос. До тук са открити общо 35 загинали. Има повече от 880 ранени. Премиерът Бойко Борисов е поднесъл съболезнования на гръцкия премиер и турския президент в телефонни разговори и е заявил готовност страната ни да окаже помощ при необходимост. Президентът Румен Радев също е изказал съболезнования. Tamam, hiç korkma. Korkacağın hiçbir şey yok. Elimi tutar mısın? Ver, tabii ki tutarım. 17 часа след земетресението, 16-годишната Инджи говори с един от спасителите. След още няколко дълги и мъчителни минути, момичето е извадено изпод рухналия блок в Измир, най-тежко засегнат от люлеенето на земята. След малко на чист въздух е извадено и кучето на Инджи. Час по-късно спасителите вадят изпод отломките още три деца и майка им. Общо изпод развалините са извадени близо 100 души. Повече от 180 остават в неизвестност. Най-пострадали след труса, който в Анкара оцениха на 6,6, докато Американският сейзмологичен център определи като 7 по Рихтер, са малко над 20 сгради в Измир. В издирвателно-спасителните операции участват близо 4000 души, 475 единици техника и 20 специално обучени кучета. Работата им обаче е затруднена от продължаващото люлеене. Регистрирани са над 500 вторични труса. Земетресението засегна сериозно и гръцкият остров Самос, където живеят близо 45 000 души. Загинали са две деца, ранени са 8 души. Премиерът на Гърция Кириакос Мицотакис изказа съболезнования на семействата на жертвите и пострадалите. Изказа подкрепа и за Турция. Вече разговарях с президента Ердоган, като подчертах, че оставяме настрани трудностите в отношенията си, защото в тези моменти единството на народите ни е от първостепенно значение. И Турция, и Гърция са разположени в сейзмичен район. Земетресенията там не са рядкост. Външният министър Екатерина Захариева коментира в интервю за Reuters, че страната ни не оспорва правото на самоопределяне на Република Северна Македония, нито правото им да наричат езика си както желаят. Българските притеснения са свързани с непрестанните претенции на Република Северна Македония за македонско малцинство у нас, изтъкна Захариева. Тя припомни, че България може да наложи вето върху официалния старт на преговорите за присъединяване на западната ни съседка към Европейския съюз следващия месец. Като решение, Захариева вижда възможността Скопие да признае, че корените и езикът им имат български основи и така да прекрати всякакви твърдения, че в България има ясно изразено македонско малцинство. Готови сме да препотвърдим настоящите реалности, но те трябва да признаят историческата истина, заявява Захариева. Президентската кампания в Съединените щати продължава с митинги на двамата кандидати – президента Доналд Тръмп и демократът Джо Байден. В щати от ключово значение за победата. За нагласите и очакванията от специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Александър Марков. Освен към епидемията от коронавирус, американците гледат и към икономиката. Кой какво обещава? Екипът ни от Александър Марков и оператора Владимир Богдански са на пряката ни линия от Вашингтон. Здравей, Сашо!
Да, здравейте, докато през сградата на Конгреса във Вашингтон виждате в момента, вече се строи сцената за клетвата на новия президент през януари. Предизборната кампания в разгара си. Джо Байден и Доналд Тръмп обикалят Мичиган, Пенсилвания и Уисконсин, щатите от така наречения ръждив пояс, бившето индустриално сърце на Америка, където Тръмп изостава със 7% от Байден. Пенсилвания обаче е ключов щат. Смята се, че държи ключа към Белия дом. Там за хората, освен коронавируса, са важни икономиката и безработицата. За Америка загуби 22 милиона работни места от началото на кризата и възстанови 30% от срива на икономиката си през пролета. Дали това е достатъчно, ще разберем на 3 ноември. Какво обещават двамата в това отношение? Вижте. На всеки ъгъл Байден предаваше американските работници и забиваше нож в гърба на работещите от Уисконсин. Вие страдахте колкото и всички останали. Половин век, почти половин век Байден предаваше чернокожите американци. Търговските политики на Тръмп смазаха, унищожиха млечната промишленост в Уисконсин. Между 2017 и 2019 щатът загуби половината от фермите си. От началото на търговската война съкращенията в Уисконсин са скочили с 25%. Доналд Тръмп продължава да изостава с около 8-9% от Байден според националните проучвания. Възможни отговори и обяснения за това дава Дейвид Байлър, журналист от вестник Вашингтон Пост. COVID, икономиката и расовото напрежение са обяснения защо съравнованието до момента е в полза на Байден. Американците смятат, че Тръмп не е отговорил адекватно на COVID. Икономиката е в рецесия. Американците генерално харесват повече протестиращите, отколкото Тръмп. Всички тези неща допринесоха за преднината на Байден до тук. До момента 85 милиона американци са гласували предварително, което според експерти означава, че на 3 ноември ще бъде постигната рекордна избирателна активност, каквато не е постигана от 1908 година сам. Благодарим ти, Сашо. И още за предизборните настроения в Съединените щати. Цветелина Йорданова и оператора Атанас Атанасов. Здравейте. Добър вечер и от нас. Добър вечер и от нас. Новините, свързани с коронавируса от Съединените щати и от Европа. В последните почивни дни преди вота за президент, страната е в нова вълна с над 9 милиона заразени. Според специалисти, с които разговаряхме тук, всъщност това е трета вълна, която засяга в момента най-тежко щатите от Средния Запад, след като преди това премина през други части на страната и ги порази сериозно. Причините за тази трета вълна са най-вече свободните пътувания на американски граждани в страната, както и неспазването на препоръките на здравните специалисти в някои щати, на някои места. За да си представим какво стои отвъд статистиката, в някои американски градове децата не са били на училище от месец март до сега, а пък много от работещите в офиси не са се завръщали на работните си места реално от тогава. За да разберем как се поддържа добър дух и добро настроение и същевременно как се живее в условията на живот в изолация, посетихме две семейства в Арлингтън, щата Вирджиния. Вижте репортажа. Ясмин е в час по български като ученичка в Българския образователен и културен център Свети Климент Охридски във Вашингтон. Учи там заедно с сестричката си Ава и още 91 деца. Уроците всяка събота от началото на учебната година се провеждат онлайн. Същото е положението с всички учебни заведения в Вашингтон и в щата Вирджиния. Там децата не са ходили на училище от март. Страдат за приятелите си и за игрите в класните стаи. Но в този ден Ясмин е щастлива. Ще празнува рождения си ден с приятелката си Дия, брат и Никола и техните родители в живописен квартал на Арлингтън, Вирджиния. Двете семейства се сприятеляват покрай работата на Майя и Доротея в българското училище. Как живеят в присъствието на коронавируса? Трудно. Насякъде е трудно и тук също не е изключение. Онлайн часовете на децата следват редовната програма в реално време, с кратки междучасия и дори часове по физическо, в които се спортува. Часовете си тъкат иначе нормално от 9 до 3.15 при нас, с по-дълга обедна почивка.
В този тих идиличен квартал предизборната кампания отеква, а пристрастията са заявени с плакатите по муравите пред домовете, основно в подкрепа на демократите. За мен най-важното нещо е образът, който беше създаден за това как една добре функционираща демокрация трябва да изглежда. Ако като световен лидер създадеш на другите впечатлението, че е нормално да се придържаш към етноцентризъм или расизъм или изолационизъм, по какъвто и да е начин, това наистина е лошо за целия свят. COVID е само симптом. Проблемът е в управлението и то е видим за целия свят. Америка е голям остров. Имаме две съседни страни и после хиляди мили нищо. И на остров е лесно да се поддържа иллюзията, че всичко е чудесно. Но изведнъж нещо се случва и осъзнаваш, че нещо не е наред. Едно е развалено, друго зависи от честна дума, трето може да се заобиколи. Сега страната има шанс да поправи тези неща в името на по-добро бъдеще. В семействата в цялата страна темите за разговор са пандемията и политиката, но най-вече децата и тяхното бъдеще. И като учители, и като родители много държим децата ни да се чувстват добре, много държим да не изпускат от училище, но най-вече държим да се чувстват емоционално и психически сигурни и спокойни. Майя и Доротея и техните семейства очакват и изборите, и края на пандемията с надеждата за промяна, и с очакването ежедневието да се върне в обичайния си ритъм, с деца в класните стаи и живот без изолация. Президентските избори в Съединените щати и кампанията бяха белязани от събития като пандемията, скандал около избора на нов съдия във Върховния съд и реформа в полицията. И всичко това на фона на непрестанни дезинформации и конспиративни теории, довели до появата на един предизборен феномен – конспиративното движение QAnon. Биляна Бонева разказва. Факти срещу конспиративни теории. Престижни медии срещу дезинформацията в социалните мрежи. Предизборната кампания в Съединените щати роди нов феномен. Журналисти подеха кампании да оборват с аргументи и факти твърдения, които заливат социалните мрежи. Зад конспиративните теории стои QAnon, движение без ясна структура, но с милиони последователи. За тях светът въобще не е такъв, какъвто изглежда. Всичко се диктува от тайно световно правителство, международен политически елит от педофили. По тяхно нареждане се отвличат и изтезават деца, защото кръвта има еликсир за младост, от който се възползват определени влиятелни личности, сред които са Хилари Клинтон, Джордж Сорос и много други, предимно демократи. Това е тъмната страна на света. Има и светла. Оглавявана е от Доналд Тръмп и тя води битка срещу тайното правителство. Често на митинги на Тръмп могат да бъдат видяни плакати на движението. Нищо не знам за QAnon. Знам, че са срещу педофилията. Борят се много срещу нея, но не знам нищо за тях. Движението се заражда през 2017 в интернет. Потребителят Q, който твърди, че е сътрудник на тайните служби, пуска съобщение, че в пицария в Нью-Йорк действа педофилска мрежа, в която участва и Хилари Клинтон. И независимо, че нищо от твърденията на Кю не се случва, той набира невероятна популярност. Задава модата на конспиративните теории, а последователите му се обединяват в QAnon. Движението отдавна излезе от виртуалния и премина в реалния живот. ФБР го обяви за вътрешна заплаха за страната. QAnon вече има последователи по целия свят. В теориите на QAnon COVID-19 присъства силно. С твърдение, че такъв вирус няма. Целта на тайния елит е масова вакцинация и масово чипиране на хората по света. 115-та вечер на протести у нас. В центъра на София е Николай Минков. Добър вечер. Добър вечер. 115-та ден на антиправителствено недоволство. Протича под знака на Хелоуин. Малко преди 19 часа тук на площад Независимост камион с товари 3 тона и половина с стикли, а отровното трио призова всички протестиращи според своите разбирания и художествени умения да вземат по един жълт плод, да изваят някакво послание, да направят венер или някаква скулптура, а след края на протеста всеки може да отнесе тиквата в къщи, да я приготви по оригинална рецепта, да направи снимка и да я спрати, за да бъде качена на сайта на отровното трио. По същото време майките от системата ни убиват, подредиха ред от тикви през градата на Народното събрание с снимките на всички депутати, които с подписите си подкрепиха искането на ГЕРБ за ревизия в Конституцията. Екипа на посветителство и у нас остава тук, за да следи как протича поредният протест срещу правителството и главния прокурор.
От протеста в София Николай Минков. В навечерието на Деня на народните будители избрахме да ви срещнем с човек, който коренно променя живота си, като решава да напусне доходоносната си работа, за да стане учител в столичния квартал факултет. Променя работата си, променя подхода към учениците, а в края на деня се оказва, че тази професия е променила и него. История на Татяна Йорданова и Иван Антонов. Господина ме научи да чета и да пиша, да смятам. Бяхме неразделни с него. Господин Маринов е един от първите му учители. И той е един от първите му ученици. Само преди няколко години това изобщо не влизало в плановете му. Бил в нещо като вечно повтарящ се високоплатен сън. Бях регионален мениджър продажби. Научих АТО, БТО, ВТО и почти цялата азбука на продажбите на дребно. Доста по-висока заплата и доста по-малко количество щастие. От тогава животът му се дели на преди и след. Става учител по програмата Заедно в час. Пращат го в факултета. Наистина не знаех къде попадам тогава. Има някакъв стереотип, че началният учител трябва да е госпожа. Те ми викаха госпожа доста дълъг период от време, докато се научат да ми викат господине. Приемат го по-трудно, отколкото очаква. Но и на него не му е лесно. Миналата година ми дадоха един четвърти клас, като ме предупредиха, че те са по-назад с материала и им е много по-трудно. Всички казват 2 плюс 3 е 5, как може да ни го усвоят и да ни го разберат от първия път. Любимата ни песничка за гласните. За да ги научи, Цветомир въвежда нови свои правила, като задължителна музика в някои часове. И точкова система. Васи, този месец си с 29 точки. За да имаш повече точки, трябва да взимаш участие в час, да идваш на време. Тук никой не се сърди на господина, защото той вече е малко повече от учител. Аз някой път ги моля да ми дадат 2 минути просто да взема въздух, да подготвя следващия урок, но знам, че няма да ги получат. С цифричките, много хубава. Заплатата му е по-малка от преди, но не е по-беден. Аз съм много, не знам колко пъти, стотици пъти по-добър, отколкото бях преди време. Като човек и като начин на усещане. Така приключва темата за парите. Казва, че след като е избрал да се събуди, е разбрал, че има неща по-важни от тях. Наградите Икар бяха връчени тази вечер в Народния театър. За първи път церемонията не се проведе на 27 март, деня на театъра. COVID-пандемията измести дългоочакваното събитие. Икар за изключителен принос към българския театър се е присъжда на актьора Марин Янев, а наградата за чест и достоинство на режисьора Никола Петков. Още за церемонията и победителите, сега от Галя Крайчовска. Добър вечер! Добър вечер от икарите. Ето така с маски и без публика премина тази година церемонията. Залата беше празна, а всички номинирани, всички гости бяха на сцената. За съжаление, заради COVID-пандемията трябваше да бъде променен сценария, но това не попречи да има така желание за театър и да колегите да не искат да спират с театралните си изяви. Специална награда беше присъдена на актрисата Снежина Петрова за постиженията и в проекта Медея. За съжаление, тя го получи с видеопослание, не можа тук да присъства. Ето и кои са носителите на големите награди за най-добър актьор и най-добра актриса. Икар 2020 за водеща женска роля получава Елена Димитрова за ролята си в Каке по Самуел Бекет в театър Сфумато. А Йордан Ръсин
с ролята си в спектакъл на театър Възраждане за едно явление в електричеството, пък получава статуетката за най-добра мъжка роля. И още много награди в 16 категории бяха присъдени. Водещ на спектакъла беше Митко Павлов, колегата Павлов, режисьор Стоян Радев. Може да видите кои са отличниците и какви са техните послания. В излъчването, в записа на церемонията по БНТ-1 тази вечер в 23:10. От наградите ИКАР, Галя Кричовска, благодаря ти. На 90 години почина сър Шон Конъри. Легендарният актьор, който се превърна в символ на агент 007, си отиде от този свят с милиони почитатели, но им завеща блестящи изпълнения в над 90 филма. За шотландеца превзел Холивуд от Биляна Бонева. Гласът, който пробуждаше емоции от поколение зрители. За шотландеца киното беше живота, а животът му беше като на кино. Напуска училище още на 13. Прехранва се като млекар, общработник, полирал е дори ковчези. Докато съдбата не го изпраща на сцената, като участник Мистер Вселена през 53-та в Лондон. Печели трето място, което му проправя пътя до киното, като статист и с малки роли. Но те затвърждават желанието му да се отдаде на актьорството. 9 години по-късно вече е известен, като агент 007. Влиза в ролята 7 пъти. Акшън! Превъплъщава се в десетки роли, с които печели над 30 награди. Времето не заличи чаровната му усмивка, нито пък духа му. През последните години той често повтаряше: няма остаряване, има само съзряване. Вече може да се каже какво е замърсяването с фини прахови частици на въздуха в София. За първи път беше направен химически анализ. Чрез него може да се определят източниците на замърсяване. Този анализ даде някои неочаквани резултати. Какви са те? Отговорите след новините тази вечер. Авторът Мария Чернева е при нас. Здравей, какви са изненадите? Здравейте. Ами първата е, че такъв анализ е направен чак сега. Мръсният въздух, особено сега в сезона на мъглите и условията за натрупване на смог, е проблем, който ни разболява отдавна. При него, за съжаление, не важат 4-те дета и всички сме в уязвимата група. А смогът, за съжаление, предстои, няма как да се избегне и ще тревожи дните ни. Но преди да се вземат каквито и да било адекватни мерки, е необходимо да се знаят със сигурност тежестта на източниците, и затова е изненадващо, че явно до сега сме реагирали умозрително и насляпо. Анализът на причините за замърсяването стига и по-далеч. Какво пречи на самоочистването на града? Изясняване на причините са важни, и за да може всеки един да осъзнае интереса си и да настоява и да съблюдава мерки от страна на местната власт. Благодарим ти, Мария. Останете със след новините. Приятна вечер. Приятна вечер.